И добре, какво става, хора? Аз съм Remember the Beast и днес искам да ви се извиня за вчерашното клипче на Лига, което не беше със звук. Това е защото не снимах с OBS както в момента и просто OBS много бъгва. И заради това клиповете на Лига мисля вече да ги правя с бандика. И да, искам да кажете в коментарите на това клипче дали да продължа с бандика или защото да няма клипове на Лига. И там вече съответно ще си решим. И добре, хора, не забравяйте да напишете в коментарите дали искате, и това беше всичко от мен и чао!